идеята за плаката беше призив към всички граждани на Пловдив. Решихме да е там, защото е едно много видно място, много хора минават там. И имахме като идея да призовем възможно най-много хора да дойдат да ни подкрепят. В нашата инициатива плаката пише Пловдив, цитирам, Пловдив подкрепи ни от 17 часа пред ректората на Пловдивския университет. Решихме го към 4 часа вечерта. Да. Сутринта всъщност. И очаквахме всъщност да си остане там, но явно някой след това след нас е отишъл и е подменил плакета. Просто беше просто като призив към гражданите да го видят и да знаят за какво става въпрос, защото като цяло нашата акция няма много гласност, защото ми не знам всъщност на какво се дължи, обаче не много хора са чували за това, което се случва в Пловдивския университет. Следобед сме планирали от 17.30 часа едно протестно шествие, при което то е организирано от студентите, обаче сме поканили абсолютно всички граждани на град Пловдив, което планът е да минем по улица Сарасен, сборния пункт е пред ректората на ПЛО-то. 17.30. Да, минаваме по улица Сарасен, при което завиваме по Иван Вазов към главната. По главната вървим до джамията, после продължаваме по улица Железарска и излизаме на булевард Цар Борис. Да. След което мисля, че ще има поне няколко секунди или минути блокада на самото кръстовище и продължаваме по 6 септември до площад Съединение.